Sutin večer pokladnici, Viktore Mondele Kovadele, pokladnici tvoji svoji, Viktore Mondele Kovadele, pred momcite, Viktore Mondele Kovadele, če ja zagravam si slavečko, Viktore Mondele Kovadele, od tega začu si slavečko, Viktore Mondele Kovadele, kad ja začukaju je bil, Viktore Mondele Kovadele, čekujaj da si djeto se hvali, Viktore Mondele Kovadele, sam da dojdi na mene, Viktore Mondele Kovadele, čeđa mene ako da tve, Viktore Mondele Kovadele. Никъде пътя пътуват ми, къде думи трумуват. Имат си устанника, никъл, златна трапеза, яденина, пие. Той си дълча, никога очат ми. Пак си дълча, пак му очат. Скочи, плов парина, като рива в дълбина. Кога дага, пили за гавайки, кажете кожина. Амин. Амин. Коледа е топлина, която ни сближава и ни учи на любов и прошка. А коледарската благословия прозвъня като камбана, разпръсна коледарската молитва над всички нас и отвори вратите на нашата коледна приказка. И ние с Тони
с отворени сърца заставаме пред вас с една молитва. Господи, дари ни мир в дните, здраве в домовете и светлина в душите. Дари ни надежда, такава, каквато носят децата. И песен, такава, която стига чак до дълбините на сърцата. Дари ни сила да бъдем по-добри, по-топли и по-истински. Тази вечер ще е вълшебна, а молитвата ни ще бъде мост, който ще ни събира. Заедно ще го прекусим с песен, с танц, с вяра. Добре дошли, скъпи гости, на коледният концерт на читалище Пробуда 1922 година. Концерт, който ще стопли атмосферата, ще раздвижи краката и ще ни напомни, че и през най-студеният сезон хората могат да бъдат най-добри. Днес не само ще пеем, танцуваме и празнуваме, но и ще открием официално обновеното читалище, ремонтирано по европейска програма. Това място е за дух, култура, традиции и сега то ще оживее наново. Още по-красиво и по-светло от всякога. И както е редно при такъв празник, ще имаме честа да ви прочетем празнично обращение от името на кмета на община Обака, господин Гюнер Рашимов, отправено с обич и уважение към всички жители на този град. Скъпи съграждани, Коледа е празникът на светлината, на доброто и надеждата. В такива дни се припомняме колко важно е да бъдем заедно, да се помагаме и да пазим човечността и традициите си. Град Обака е дом на трудолюбиви и сърдечни хора, които с делата си всеки ден доказват, че силата на една общност е в единството. Нека коледната светлина озари домовете ви с мир, здраве и топлина. Нека новата година донесе повече радост, благополучие и любов на всяко семейство. Пожелаваме ви светли коледни празници, споделени мигове с близките хора и една щастлива и успешна нова година. С уважение, Гюнер Рашимов, кмет на община Обака. Благодарим ви за хубавите думи и за подкрепата, господин Шимов. Културата расте там, където има хора, които я ценят. И така, нека нашето коледно пътешествие започне! Уважаеми гости, представям ви една талантлива принцеса, готова да ви потопи в света на музиката и празничната магия. Аплодисменти за Дефне! Да,
на голямата сцена ще изгреят най-искрените, най-усмихнатите и най-коледните ни участници. Аплодирайте малките джуджета от детска градина Усмивка с художествен ръководител госпожа Валя Цонева и се насладете на тяхната коледна прегръдка.
на нашите малки коледни звездички да им пожелаем много подаръци и много усмивки. А следващото изпълнение е за загрявка на вашите ръце. Аплодирайте рок група Причиталище Пробуда, град Опакар!
които с много труд, старание и много любов са подготвили за нас коледно изпълнение. Нека ги аплодираме и се насладим на тяхната енергия. на талантливият им хореограф госпожа Румяна Иванова. Насладете се на малките артисти с голяма страст към танца.
който ме вдъхновява. Моля, аплодирайте с мен моят пример, моята гордост, моята мама! А сега е време
музики и ритъм. Момичета и момчета, които обичат танца и умеят да ни зарезават с радостта си. Нека посрещам на сцената танцов клуб Капанки с техният вдъхновяващ спектакъл.
The show must go on. Шоуто продължава и ние продължаваме. Тя е вече в сърцата ви, готова отново да ви усмихне и забавлява. А ние продължаваме с нещо лятно, нещо сълто, упражнение за вашите ръце. Надявам се, че ви е топло, че ви е добре, столовете са много удобни. Благодарим още веднъж на читалището настоятелство, както и на кмета на град община Опака Попово и на председателя на Общинския съвет. Лятна жълта роклера, всичките готови ли са?
да се усмихвате. Тогава аплодирайте отново танцов ансамбъл Капанки, заредени с ритъм и заряд. пейте с нас. Ако ви се танцува, не се бавете и на хорото.